Да. Здравейте. Това е нашия Opel, който се е нуждае от тенекиджия. Ето първо общ план да му дадем. Минал е на песъкоструй, има две ръце, епоксиден грунт. Това са новите джанти. Първо ще обиколя, след това ще дадем детайлите по-отблизо. Каунците са нарязани, защото новите джанти са 10 инча и половина. Камика малко е ръждясъм, ще го изпесъкостурим и него. Даже това тенекиджията не го засяга, освен че ще се наложи да го раздуе тези джанти. Това е по-лесната част. Ето какво е направено. Направени са кутиите. Тези бланки са нови, тук няма ръжда, всъщност в коша няма ръжда. Това е усилка. Сега ще видите откъде до къде е. Всичко тук е направено. Праговете са сменени. Добре сме ги заварили. Прага нарочно оставен по-дълъг, трябва да се подреже. Сменен е и средния праг, и вътрешния праг, и дори вътре е вкаран специален усилващ профил. Който профил челно е заварен за тази усилка и тя е хваната горе. Ето. Ръжда няма. Ето от тази страна се вижда профила. Отвътре всичко е грундирано с друг грунт, отвънка е с епоксиден. Така. Най-зле колата е отзад. Това тук е правено един-два пъти. Сега е изрязано. Това също е правено. Т.е. беше ръждясало, не е правилно и сме отрязали маската. Задницата на колата, гледана от тук, няма да изглежда точно по същия начин, защото резервоара вече няма да се намира под нея. Така че ще се преправи и всъщност ламарината, която е бладисана, ще свършва до тук. Така че от вас няма да се иска да я продължавате докъдето е била. Така, тук имаше ръжда и сме го изрязали. Подкаунците също са изрязани, може да видите. Обсъдна ми телефона. Ето. Имаме нови вежди. Това да не са дупки от ръжда, вижда се в купето. Ето поглед отвътре. По-отдалече по-добре се вижда. Ето и тук подкалника сме го отрязали и сме го махнали. Ето е задницата. Реално всъщност работата е от тази линия надолу. Няма да е съвсем оригинално. Ето тук също е отрязано, но то ще се прави наново. Общо взето за кърпене на друго място няма по колата. Реално от вас ще искаме да ни направите задни каунци, задни подкаунци, да ни смените вежди и една задна маска. Даже резервната гума ще изчезне от тук и това легенче ще прилича на това. Трябва да са симетрични. Другата работа, която искаме по колата е предните каунци да се направят по по-големите джанти. За задните вече разбрахте, имаме други вежди.
Тази я приемаме като упражнение. Врати си имаме, както виждате се намираме в бояджийски сервис, така че няма да искаме от вас кой знае какво. Капаци имаме нови врати. Ето сега, предполагам, че по дъното ще има работа все пак. Тук също има една-две дъпчици. Но всичко е изпесекостроено и грундирано с епокси. Дъното се оказа, че няма дупки от ръжда, между другото. След песекостроено някъде може да има кривост, не знам това дали е фабрично или е изкривено някъде. Тук е правено някога. Нещо, ако не ви хареса, винаги може да ни препоръчате да се направи по-хубаво. Няма да ви откажа. Общо взето това е положението. Тук, както видяхте, има усилваща града, колата се изверни диагонали. Просто трябва да ни направите един багажник и да ни сложите нови задни вежди. Това, което си мисля за предните камъци, е да се среже по тази линия, да се изведе навънка и тук да се добави парче, както го правят.